Добре. И да завчишка да сложиш загвърта ето. Гладично притежание, главата е долу, обиколката на главата, BPD 87.3, OFB 108.4, VP, страничните мозъчни вентрикули 4.7. Това е малкия мозък, церебелум, отговорен за равновесието. 44. Контралатералния вентрикул норма. MCA 174, това е кръвотока в мозъка на главата. Чудесно. Ай, леле. Ето го. Това както е от Пак се кри. Те ли правиш и предния? Без такива не трябва да се направя снимка. Чуваш ли? Илиян, да не му кажа, че преглеждам. Да се отвори. Бузи, бе. Бузи, бе. Да, много хубави бъзки. Малко ще подипна, извинявай. Нищо, нищо. Ей, хайде, направо. Ядосва се. Така не е прилично да правиш втори път. Вот. Как мъжете? Ще те изчакам малко и да се приготвиш за снимка. Обиколката на приема. APAD 97.9, TAD 93.7. Супер, всичко е в норма. Жълчното, гастроинтестинален тракт норма. Кръвотока в черния дроб. 0,55 луктус. Верхна църния, лекване на сърцето. Пълненето на двете камери. Основните съдове на сърцето, 4 години пресъдълно. Сърдечна чистота, 143 удара в минута.
63,4. Тестите си. Пък на връх 3 слада. Умбиликална 0,89. Това е кръвотока в пътната врата. Около подна течност норма, най-голям брой 5,5. Това са двете бъбречни регенчета, тъничките пространства в бъбреците, където се събира урената, бъбреци на глава, равначния стълб, едната страна на гръдния кош, другата страна на гръдния кош, врата на бебето, продължаваме там. Мисля, че се смучи пръст. Ей, момчето той. Виж какъв пазарчо. Това сега е плацентата, тук не мога да я махна. Виж, езика му се вижда. Ой, Това тук му е ръката, а? И днеска всички бебета са пият от мен. Браво! Са ми разказали играта. Е това. Бузю. Харесва ти ли го? Моркова, добре ли? Не съм го видял. Ето. Ето го. Така. Плацентата. Задна стена, високо разположена. Какво казахте? Задна висока. Добре. Градус? 2. Ще измеря кръвотока от теб към бебето. Твоя пулс. А на кой път съм ти във бебето? На 61. Браво. Бебето расте прекрасно. На 61 перцентил. Това означава, че ако имаме 100 бебета и ги поделим от 1 до 100 от най-малкото до най-голямото, вашето бебе заема 61 място. Браво. Отиди напляво 0,88. Това е кръвотока от теб към бебето. Това е пулс. Сега от другата страна. Дясно 0,54. Супер, точно на средата е средното. Хей. Ако ти причинявам нещо в болка или кажи ми. Аз в желанието си да имам снимка. Бутам. Винаги те са показва с едната ръка в ръцете.
Ой, леле, ето му Ето личи. го, бе! Ай, леле, брадичката му вижда. Ръстичката му пакет. Доволни ли сте? Супер. Коли си кай, почна ме гледате като ти излезе. Красавец. Много хубаво, бе. Бузата. Нямам никакви забележки. Всичко е наред. Всичко от анатомията изглежда прекрасно, расте добре. Докторите са нормални. Много хубаво, бе. Се крият. Съм нежни.